Книгата на автора Тасков е едно учебно четиво по личностно духовно израстване и развитие на всеки човек, който съзнателно или по-малко упорито дълбае в тази посока и търсене и намиране на вечните екзистенциални въпроси: и кой съм аз, на къде пътувам и с кого. Авторът Тасков в момента е един истински будител, подобно на тези възрожденци през 19 век, които тръгнаха да ограмотяват населението в буквалния смисъл на думата, а с тази книга той се опитва да промени мисленето на хората, което много трудно се постига поради много причини. Тази книга е една отлична, но и здравословна провокация към хората, които търсят, искат да четат, мислещите хора. Книгата ще се хареса на тези, които от доста време дълбаят в тая безкрайна посока за себеусъвършенстване, себеанализ. Тази книга се чете бавно, с огромен разход на енергия, защото в нея има много мъдрост и самият автор е минал през собствените си заблуди, грешки, илюзии, географски самоизмами и ги е споделил лично като свое порастване над изстраданите екзистенциални протуберанси. Призивът му е към младите. Деца, четете! Вие сте жертва на IT технологиите. Тази зависимост е изключително коварна, но само четейки такава дълбока екзистенциална литература, ще можете да развиете интелекта си, ще развиете мисълта си, речника си, изказа си. Ще си отговорите на вечни философски въпроси, например, да имаш или да бъдеш, по Ерик Фром, или как да не бъдем хора на лъжата, по Морган Скот Пек. Тази книга е едно хуманно четиво, насочена към хората, които предпочитат да ги шамароса истината, отколкото да ги прегръща и целува лъжата. Това е дълбочината, посланието, постигната с нова информация от квантовата физика, какво представлява Вселената като друг вид битие, познато до мисленето на 18, 19 или 20 век. В книгата има послания, които я превръщат всъщност в един образцов наръчник по оцеляване в тази враждебна околна среда, която ни заобикаля. Съветът му е: четете, мислете, творете. Да благодаря на автора Тасков, защото за мен е огромната полза от този изключително мъдър, стойностен труд е достигането
на дефиниция за конфликт между линейно мислене и холограмно вселенско мислене. От друга страна, понеже от дълги години дълбая в тая материя, четейки неговото отлично, благородно, хуманно четиво, аз се връщах мисловно, като на кинолента, в цялото си минало в тази ми земна командировка. Това беше много полезно възпоминание и спомени, които с задна дата изглеждат много лесни, но са се случили през много нюанси на различни видове заблуди и страдания, които в крайна сметка са довели и до немалко скрити победи. Нека тези, които имат информация първоначална по тази материя, се случи и с тях това пиршество на душата с тази изключително интелигентно и благородно написана информация, тази информация да бъде осъзната повторно, защото само тогава няма да има разминаване между думи и дела. А тези, които тепърва се сблъскват с тази материя, по учебен начин ще получат изключително съществена академична информация за неща, които по-скоро интуитивно до сега са усещани. Аз очаквам автора като настоящ възрожденец и будител да развие, да доразвие това, което е залегнало в тази книга, и очаквам в не толкова обозримо далечно бъдеще да развие и да надгради тази фундаментално важна екзистенциална информация за всеки земен човек. Благодаря, Тасков, че помагаш на хората да станат по-мъдри, по-рационално интелигентни, по-емоционално интелигентни и по-духовно интелигентни и духовно извисени. Благодаря още веднъж.